Първият транш от 3 милиарда и 200 милиона долара Киев ще може да получи още в близките дни. Това ще позволи на украинското правителство да покрие непосредствените си задължения и да избегне опасността от фалит. От този първи транш 2 милиарда долара ще отидат специално за укрепване на бюджета. Парите от помощта ще се отпускат след редовни оценки за изпълнение на програмата, първоначално веднъж на 2 месеца, а след това на 3 месечи. Общо международната помощ за Киев трябва да достигне 27 милиарда долара за 2 години. Програмата за подпомагане на Украина предвижда отпускане на ресурс с който Киев да погаси газовите си дългове към Русия, които според фонда са около 2,2 милиарда долара. Междувременно времено и Тарта съобщи, че Русия е подала иск срещу Европейския съюз в Световната търговска организация, като претенциите на Москва се отнасят за така наречения трети енергиен пакет. Информацията за иска беше потвърдена от Максим Медведков от Руското економическо министерство. Според процедурата, в рамките на два месеца страните трябва да проведат консултации. Ако те приключат безуспешно, Русия може да поиска сформиране на група от арбитри, която да разгледа да спора, обясни Медведков. Той предположи, че консултациите могат да се проведат най-рано през втората половина на май.